Здравейте, аз съм Гергана Костова и днес ще коментирам за вас клубното първенство по карате Кьокушин и Чигеки Варна, което се проведе под патронажа на община Варна по повод кампанията Не на агресията, в която спортният клуб на световния шампион Шихан Емил Костов участва активно. В момента тече подготовката на състезанието. Това са наградите, трофеите, които община Варна и спортния клуб осигури за всички финалисти. Шихан Емил Костов приветства всички състезатели в първенството. А в клубното първенство се включиха не само възпитаници на спортен клуб Ичигеки Варна, а и представители на други клубове, които са на територията на общината, плюс и спортен клуб Кьокушин Спирит Бургас, с цел придобиване на повече опит във връзка с предстоящите съревнования. Започват и срещите на състезателите. Възрастовата група, с която започнаха, първенството бе от 5 до мъже, жени и мъже плюс 35 години. Тъй като състезанието не е заложено в календара на Българска кьокушин асоциация, към която клуба членува, заради това то не е част от държавния шампионат и реално самите съдии също не са официално облечени. Както казахме, това е клубно първенство и идеята на мероприятието бе да се натрупа нужния опит във връзка с предстоящите големи събития, които са част от календара на Българска кьокушин асоциация ИКО България, а именно предстоящото през месец март Балканско първенство, на което Варна ще бъде домакин, както и Държавното първенство за деца от 5 до 13 години включително, което ще се проведе на 14 април в град Бургас. И разбира се, най-мащабното мероприятие, което очакваме тази година, а именно Европейското първенство на категории, което също ще се проведе във Варна на 19 и 20 май. Главен рефер в момента на тази среща е националният състезател и един от помощник-инструкторите на спортен клуб Ичигеки Варна, както и инструктор в спортен клуб Дуло Кирил Боев. Страничните съдии са национални състезатели, действащи. Самите те също в момента придобиват нужния опит. Разбира се, в съдийството този път. Отсъдено е вазари, чиста техника с маваши гири на нивото на главата. При децата, при юношите младша, старша и младежите и девойките се играе с протектори на ръцете, на главата, на краката и при момчетата на слабините. Характерното единствено е, че при младежите не се играе с решетка отпред на каската. Наблюдаваме в момента среща между представител на клуба домакин и представител на
клуба, който е гост. Кьокушин според Бургас. В тази връзка бих искала и да добавя другите клубове, които взеха участие, а именно спортен клуб Дуло Аксаково, спортен клуб Кьокушин Силистра, спортен клуб Ичигеки Варна, които са и организатори на това първенство. Срещата бе отсъдена в полза на състезателя с червената каска, тъй като той имаше и възари. А това са малките 6 годишни каратеки. Интересен инцидент. По време на срещата протекторът на състезателят падна, затова беше нужно да се спре за момент тя. Главен рефер в момента е също националната състезателка при жените Зорница Костова, която е и помощник инструктор в Ичигеки Варна. Отсъдено възари за състезателя с червената каска, който е от Бургаският клуб. Официални гости на състезанието бяха директор дирекция спорт, господин Кристиан Димитров, както и един от основоположниците на карате Кьокушин за България, сенпай Валентин Георгиев. Виждате оспорван двубой, както и трескава подготовка за останалите малки каратеки. Отсъдена точка с Майгери Джодан. Ритмик с възглавничките на нивото на главата. И победа с ипон за състезателя поради втора точка с Оширо Маваши
много добро начало в момента за състезателя с бялата каска, с Майгери в тялото. Той успя да събори своят опонент и така спечели още от самото начало точка. Срещите, разбира се, са под наблюдението на Шихан Емил Костов, който стриктно наблюдава и коригира младият съдийски състав, състоящ се, както казахме, основно от национални състезатели. Много силно начало с Майгери Джодан. Състезателят успя да събори своят опонент. Последвано Маваши Гери Джодан в нивото на главата, победа с Ипон. Главен рефер, също национален състезател, който стана и шампион в Америка на първенството, което се проведе на 28 януари, Богомил Костов. Отсъди на чиста победа с шитъски. Състезателят с червената каска успешно изкара въздуха на своят опонент. Оспорвана среща между състезател на клуба домакин и клуба гост от Кьокушин Спирит Бургас. Базата, в която се проведе първенството, бе юнашкият салон в град Варна. Спортен клуб Ичигеки Варна ежегодно организира такива мероприятия, като тази година, както споменахме, има няколко клуба, които са гости. Съдийският състав е под стриктното наблюдение на Шихан Емил Костов. Условията, които предлагаше самата база на юнашкия салон,
благоприятстваха за успешното развитие на първенството. Самата база бе предоставена от дирекция спорт на община Варна, оглавявана от директора на спорта господин Кристиян Димитров, който беше и сред официалните гости на първенството и който откри с няколко думи самото мероприятие. Силно начало за състезателката Рая Станчева, която спечели с чиста победа япон Майгери Джодан срещу своята съотборничка. Тук вече наблюдаваме 10-11 годишните момичета. В отвореното клубно първенство, което се проведе на 20 януари, както споменахме в юнашки салон Варна, взеха участие над 140 състезатели от различните възрастови групи. Сега ще наблюдаваме среща между състезател от Бургас и състезател на спортен клуб Дулу Аксаково. Отсъдена точка за състезателя с бялата каска. Клуба в Аксаково е сравнително нов, затова е много хубаво участието на неговите възпитаници, защото по този начин могат да срещнат по-опитни състезатели и да придобият и те нужния опит за предстоящите им мероприятия. Сред официалните гости на първенството бяха освен директор на дирекция спорт към община Варна господин Кристиян Димитров, но и един от основоположниците на карате кьокушин в България сенпай Валентин Георгиев. Предупреждение към двамата състезатели поради използване на непозволени техники, а в случая бутане. Сега беше отсъдена точка за изпълнение на ритмик в главата, така нареченото възари с
в случая с Маваш и Гери Джодан. Отляво с червената каска е доста опитен състезател Мирослав Попов, който жене доста успехи в национални първенства, както и много добро представяне на балканско първенство. Техничен състезател, възпитаник на Шхан Емил Костов. И чиста победа за него след изпълнението с Маваш и Гери Джодан. Ето в случая начинаещ каратека с друг, който е с повече опит. С бялата каска националният състезател Ангел Ангелов при юноши старша възраст. Който от тази година е и при младежите. По новите правила 16-17 годишните им е позволено да правят опит за събаряне, но има си определен начин за това. В случая той, състезателът с червената каска, посегна по непозволен начин да събори своя противник. Добър опит на Ангел Ангелов. Главен рефер в случая е един от помощник-инструкторите на спортен клуб Ичигеки Варна, Николай Амбулов. Продължават срещите при младежите. Това беше по новите правила. Разбира се, но има много изисквания. Които, разбира се, се следят от съдийският състав.
от Селиновазари за варненският състезател, който и успешно финтира състезателя на клуба домакин от Силистра. Сега среща между бургаски състезател и състезател от Варна. Варненският състезател, независимо, че е с такава степен, като цяло има много подобрение на играта, тъй като взе и участие в Европейското първенство, което се проведе в Румъния. Той елиминира своят противник с Гедан Мавашигери. И чиста победа за него. Следва среща между мъже, които са плюс 35 години. Това е също много хубав опит за тях. 80% от тези каратеки са родители на децата, които тренират в клубовете и, разбира се, са невероятен пример за своите деца. И двамата състезатели са съотборници. Главният трефер предупреди състезателя с бялата каска да внимава за удар с ръце в главата. Седмица след първенството във Варна, отворено клубно Ичигеки, българският отбор замина да вземе участие в международното първенство на категории, което се проведе в Лос-Анджелес, Америка. Там състезателите на Българска кьокушин асоциация и клуб България завоюваха злато и сребро. Състезателът с бяла каска бе предупреден официално заради удар с ръка в главата. Отново наблюдавате среща при мъже плюс 35 години. Двубой между клуба домакин и представител на бургаския клуб Кьокушин Спирит.
Предстои двубой при мъжете в тежка категория между състезатели на спортен клуб Кьокушин Силистра. И двамата състезатели са национални. Отляво наблюдавате Александър Атанасов, който взе участие в първенството в Япония, а и декември месец стана 8-ми на европейското първенство на без категории в Букурещ, Румъния. Категорията им е супер тежка. Времетраенето при мъжете и жените бе 3 минути. По традиция на такива първенства бяха връчени награя и специални награди. За най-малък състезател бе връчена награда на Юян Петровски, най-голям състезател получи Руслан Петровски, най-техничен състезател награда бе връчена на Ангел Ангелов, най-голям боен дух на Стоян Стоянов, а купата на Ичигеки Варна спечели за доброто си представене Мирослав Попов, също възпитаник на клуба Домакин. Следва коментар на световния шампион Шихани Милкостов, председател на клуба Домакин и организатор на отвореното клубно първенство Ичигеки Варна, което тази година се проведе на 20 януари в юнашки салон с подкрепата и егидата на община Варна, в частност дирекция спорт, с представител господин Кристиян Димитров, и в което съревнования взеха участие над 140 състезатели от 4 клуба. Членове на Българска кьокушин асоциация ИКО България, клуба Домакин, съвместно с община Варна, участва много активно и е лице за град Варна на кампанията «Не на агресията». Пред нас е световният шампион Шихани Милкостов, председател на Българска кьокушин асоциация ИКО България и председател на спортен клуб Ичигеки Варна, който наблюдаваме в момента. Какво е днешното мероприятие, господин Костов? Здравейте! Днес имаме отборно клубно първенство, което е отворено. В него участват 4 клуба. Това е под шапката на неагресията с помощта на община Варна и, разбира се, дирекцията на дирекция спорт. Да считаме, че във връзка с тази кампания не е агресията, която е много масова, и с община Варна организирате за първи път, може би, това мероприятие? Да, ние започнахме тази кампания не на агресията миналата година с община Варна. Нашия клуб е вътре в тази кампания. Тя е също така и лицето в град Варна, и затова днес решихме да направим този турнир, освен и, разбира се, опита, който ще придобият децата. Радвам се наистина много, тъй като имаме над 140 деца от 4 клуба, и Ичигеки Варна, разбира се, Кьокушин Спирит Бургас, Кьокушин Силистра и спортен клуб Дуло, град Аксаково. За мен и за всички нас е много важно това първенство да се състои, тъй като това е един голям опит за бъдещи шампиони, които, дай Боже, разбира се, някой ден да станат силни, известни шампиони, като да спечелят, разбира се, първенството в Япония, настолното първенство на без категории. Но, както казах в началото, това не е състезание от национален
мащаб. Това е отворното му първенство, което организираме днеска с помощта на общината на град Варна. Благодаря ви много. Казахте наистина мащабен брой участници. Да считаме, че и всички те са или повечето от тях са на ниво, тъй като виждаме участие и на състезатели, които скоро се върнаха и от Европейското първенство, така ли е? Да, разбира се. Тук имаме състезатели, които са участвали на Европейското първенство в Румъния, които станаха европейски шампиони. Но в край на краища те трябва да постоянно да се обиграват и на тях ще бъде малко по-трудно, защото ще играят малко повече срещи. А това предполагаме и добър пример и за начинаещите от вашия спортен клуб и от тези клубове, които участват, за да могат да се съревновават с такива квалитетни състезатели. Какво ви предстои в близко време? В близко време ни предстои отвореното първенство в Америка, Лос-Анджелес, което е на категория. България ще бъде представена от двама състезателя, Богомил Костов от ИЧГ Варна и Сабина Жекова при жените от Кьокшин Спирит. Заминаваме на 23 януари, състезанието е на 28. Да се надяваме, че са добре подготвени и да се представят добре. Много ви благодаря. Успех на вашите състезатели и успех в инициативата Не на агресията. Благодаря много.